Ти искаш пак да се запалят, нали? Не, за вкъщи. Дава я цялата за вкъщи. Не. Ще поспорим малко. Който иска торта, остава на масата, иначе... Абе, айде, бе, не бе, майка е тук, бе, аз... Абе, добре, бе, да, бе, добре, бе. Абе, не може сега, бе. Абе, да си гледат работата, кой си тръгва рано, няма да яде торта. Няма торта за вас. Да, снимай. Нали снимай? Ами, ти ще кажеш. Май снима, вижте го. Свети ли си? Свети. Чакай, дръж, да си взема. Я дръж. Снимай кабел. Чакайте да ви снимам. Да ви снимам за спомен. Тук е най-интересно. Да не го забравиш? Няма. Такава опасност няма. Да, ми е гадно, не? Айде, чао. Чао. Много ще ми е приятно да се видим пак. Аз ще си тръгват всички? Ти една случайка. А това на който е телефон? Да, остане. Твое. Не знам. Чао, деца! Радвам се, че ви видях пораснали. Да, Да не се видим следващия път устаряли. нали? Ало, Вили? Да. Беше много приятно. Вили за малко, че се видяхме. Беше много приятно. За едно следващия път да не Ще качеш момичета, Там ли пъти си съм още? ви канила. Как, къде да сме? Питам, знам. Лелето Рума направила много хубаво, желая да дойдете. Добре, бабе. От сесен. Има време, ще мине, няма проблем. Има време. Ще кажеш как с момичета, Добре. как да четат и Добре. защото утре ще срещнеш тази красавица и ще отминеш и кажеш, чакай така да се каже. Шегувам се, но е така. Да. Айде, чао ви, приятна вечер. Чао. Да. Чао. Ти я пусти малко. Стига толкова, дай му